Здравейте, колеги! Днес искам да ви представя заточващата система, която изработих на базата на Edge Pro, но с някои изменения от моя страна. Значи, основата се състои от две части, като е изработена от Орех, с което постигнах, мисля, че постигнах оптимална здравина на основата. Значи, челната опора се монтира последния начин. Имаме два щифта, направляващи и централен болт. Затягаме болта и основата е готова. Сега вертикалната ос има в долния край фрезован улей, в който улей влиза крилчатия болт. Че болта се затяга, след което се връща леко в обратна посока, за да може оста да се движи свободно. Основната пластина се движи напред-назад, за да може да се регулира в зависимост от широчината на заточваното острие. Острието трябва да се разположи така, че режещия ръб да бъде почти наравно с ръбчето на основата, след което затягаме крилчатата гайка. Тук вече е едно от измененията при моята система. Имаме притискаща пластина. Притискащата пластина също може да се регулира в зависимост от това колко е широко острието, същевременно и в зависимост от дебелината на острието. При по-дебелите остриета, винчето, което е в задната част на пластината, трябва да се навие в зависимост от дебелината на самото острие. В случая бакото е доста тъничко, около 2 мм, затова болчето се слага на нулева позиция. Затягането на притискащата пластина също се извършва чрез крилчата гайка. Също така може да си помогнете и с отверката за контриране на вертикалната ос. Са отбелязани ъглите на заточване. В най-долно положение с черно отбелязано 10 градуса, следват 15, 18, 21, 24. Това са основните градуси, които са заимствани от Edge Pro. Ставяме хоризонталната ос.
след което си избираме ъгъла на заточване. Затягаме с крилчатия болт. И сега да започнем с възможностите на прикрепване на различни видове плочки за заточване или диамантени камъчета или каквото още се сети. Аз съм изработил два модела плочки. Едните са плоски, другите са елипсовидни за заточване на острията с рекърв. В случая съм използвал двойно лепещо тиксо за залепване на шкурки. Самите шкурки трябва да бъдат малко по-широки от самата плочка, за да може след залепването краищата да бъдат подгънати нагоре, за да се избегне надиране на самото острие. Или другия момент е, за да не се надрасква, самото острие може да бъде облепено с някакво тиксо. Притискането на самата плочка се извършва чрез топчето в края на уста, което същевременно върши работа и на дръжка. Сега, системата може да монтирате и оригиналните заточващи камъни на Edge Pro. Също така, тук аз съм си изработил една метална пластина, на която е залепена. Залепено е диамантено точило. Има и други възможности. Значи, в зависимост от дължината на използваните пособия за заточване, сега ще ви покажа Easy Lap, което е доста късичко като размер, поставяне за което също е възможно. Просто необходимо е да се заменят дистанционните притискащи втулки, в зависимост от дължината на пособието, което се използва. Ето ви прикрепен Easy Lap. Просто ви го демонстрирам, доста е късичко за работа, но не е невъзможно за използване. Също така може да се прикрепи дори и белегия, обаче белегиите не трябва да бъдат много масивни. Аз ви показвам една, която имам за заточване на бръсначи. Така че, виждате, че могат да се използват доста различни пособия, в зависимост от това, кой с какво разполага. Мисля, че това е достатъчно.
За сега, в следващото клипче, ще ви покажа самата заточка и ще използвам в случая бакот. Това е за сега.